към борбата се насочих за това, защото в нашия Странджанския край борбата беше много популярна. Там на всички сборове се провеждаха борби. Идваха най-добрите борци не само от Бургаски окръг на времето, но и от Разградско, Търговишко, Пловдивско. И имаше много спорвани срещи. Затова и имаше една особена любов към хората да гледат народните борби. Посещаваха се от много състезатели. Имаше даже един период, когато идваха от съседна Турция, посрещаха ги на границата, идваха на борбите и се връщаха обратно и ги изпращаха там, до границата пак. Като състезател, юношеските години започнах в град Средец. Станах 1959 година шампион на първия републикански фестивал Спартакиада в групата на кадетите. След това вече при юноша старши възраст в сборните отбори на Бургаския окръг. В казармата, след казармата замина за Велико Търново. Там завърших историческия факултет на Великотърновския университет и още 1964 година, на 20 години, 21 вече бях започнал. Станах шампион при мъжете и на турнира на Комсомола, и на републиканската Спартакиада, втората републикански фестивали Спартакиада. След това другите ми години минаха в отбора на Локомотив Горна Оряховица, който беше в А група, първа дивизия. В същото време и в националния отбор на България с участие на 3 европейски първенства, 2 световни, 2 олимпиади, много турнири международни. Аз не искам да се оценя какво правя. Нали, когато искам да получа нещо. Аз искам хората, които дали съм в отбор, дали се боря за някой, той да оцени какво съм направил. Не аз да казвам, аз съм така или иначе. И винаги съм се останал на това и нека хората ме оценят. Защо трябва аз да се оценявам или някой друг? Ако съм заслужил, да ми се отговори по един начин за това, че съм си свършил работа. Най-запомнящите моменти ми са два. Първият, когато станах европейски шампион в 70-те години в Берлин и когато спечелих златния пояс, първият златен пояс Дан Коло в 71 година. Кажете малко повече за европейската титла в Берлин. Тогава основните противници ни бяха борците от бившия Съветски съюз. Имаше и някой състезател от Турция в нашата категория. От ГДР имаше добър състезател. Така беше. Победих на финала и станах европейски шампион. Преди това първият ми европейски медал е през 1968 година на Европейското Скопие. Тогава завоювах сребърен медал, но на финала завърших нарано с петкратния световен шампион Али Алиев, който следващата среща състезател от тройката му от Аркалия, така с една наказателна точка повече, останах втори без загуба. Аз имах късмета, че от юноша израснах с борци, които са донесли толкова много слава на България. И си спомням първият лагер сбор, тренировъчен лагер сбор, това беше 1959 година за първия републикански фестивал и Спартакиада. В Отманли бяхме на лагер всички, юноши младши, юноши старши, тогава младежи нямаше и мъже. Този лагер бяха по категории, ще ги карам, при мъжете. Никола Димитров, титуляр на категорията, Пенчо Бинков, Георги Терзиев, Георги Рубкин, Продан Гарджев, Петко Дерминджиев, Никола Станчев, Димитър Добрев, да не забравяме Петър Ряпов, също много добър състезател. И този лагер премина именно в една такава атмосфера с такива светила в спорта и ние юношите И си спомням, че независимо, че имаше тренировка, тепиха беше сложен отвън. Съберем се и почваме нещо да си приказваме и показват това таки. Просто израснаме покрай борци, които някои са златни букви. Кое беше най-ценното, което научавахте от тях? Какво беше тяхното поведение и отношение към вас? Те бяха толкова
как да кажа, са причастни с нашата подготовка, че ни помагаха и по време на тренировъчния процес и ни разказаха спомени от тяхни схватки, кой къде се борил, как завършил. Интересно беше. Интересно беше. Аз съм го казал и в случай една година, мисля, че беше 59-та година, в село Светлина. Там на народните борби пристигат с кола Петко Сираков и Никола Станчев. Две звезди тогава за българската борба. Това е 59-та година. Петко Сираков 57-та година световен шампион, Никола Станчев 56-та година олимпийски шампион. И тогава в едната категория, където беше Никола Станчев, стана Петко Дерменджиев, а при тежката категория при Сираков се качи Продан Гарджев. Те бяха тогава съвсем млади, 22-3 годишни, търсят изява. И на народните борби Петко Дерменджиев победи Никола Станчев, олимпийски шампион, Продан Гарджев победи Петко Сираков, световен шампион. А още нямаха титлите в своята кариера, но пък след това знаете Продан Гарджев колко медала спечели, световни титли, олимпийски титли. Това са спомените. Каква е била тогава конкуренцията, че олимпийският шампион да не може да спечели народните борби? Народните борби, точно така. Точно така. Но тези борци бяха израснали на поляната, на народните борби. Ето, например, Краля Бимбъл в класическа борба. Но пък умееше да се бори по народните борби и си спомням, когато Грудово тогава беше обявено за град. И борбите бяха долу на стадиона, където е сега. И ние, юношите, загревахме за телето. Останаха да се сборят Продан Гарджев и Краля Бимбълов. Казах, че Краля Бимбълов, независимо, че класик, вице-олимпийски шампион, беше много добър на народната борба. И започнаха да се борят с Продан Гарджев за първото място в тежката категория. Обаче, много сериозна борба. Не аз на тебе, ти на мене. И имаше един секретар от партията в Бургас, дойде и вика: бе, момчета, не дейте, я сега разберете се, вижте, защото ако трябваше да докараме още едно теле, ще стане някоя контузия. Двамата сте титуляри на националния отбор. Те казват: бе, не, ние сме решили да видим кой е най-добрият странжа планина тук на народни борби. Това са ми спомени от борбата, които никога няма да ги забравя. Защото не можеш да забравиш първите ти тренировъчни лагери сред такива борци, които изредих преди това. Не можеш да забравиш видяното на сборовете, където борят се да видят кой е най-добрият в странжанския край. Нищо, че са световни и олимпийски шампиони. По-хубаво, това няма, да. Това са такива много трайни спомени. Как помогнат за Вальо Райчев да спечели олимпийската титла? Това е по-интересното. Преди борбата се бяхме събрали професор Райко Петров, Огнян Макавиев, Гълъбов и аз бяхме. И точно случая с Вальо Райчев. Аз им казвам, като гледах този Пенигин, той е 3 пъти световен олимпийски шампион преди това. От Монреал до Москва ги побеждаваш. 3 пъти световен шампион. Той е от Екутия, но не блестеше с някаква техника. Той просто ги убиваше от блъскане, от много груп играч. Изкарваше им предупреждение, отстранява тогава за 2 предупреждения те свалят, те пика. И аз казах това, което видях. Казах, тази борба, тук в Москва, по точки, победа за Валю по точки не може да стане. Тук трябва да търсим чиста победа с туш. И той как ще стане? Защото казва, той ги хваща за врата и за лаката и започва да ги блъска напред-назад, спъва ги през краката, през колената с ръка. Казвам, тук трябва да потърсим чиста победа. Той е професор Райко Петров, как ще стане? И аз съм казал, Валю наистина го имаше това. Него като го държат за врата, тук така го държат, той прихващаше много хубаво ръката и хвърляше много хубаво рамено. И аз казах,
единственият начин, по който можем да го победим Пенигин, това е това хвърляне. Валю да го направи, но то не трябва да закъснява повече от минута, минута и половина. Разпарзали ли се Якута, няма хвърляне вече. И професор Райко Петров каза: Огняне, какво ще кажеш? Огнян дига: Тодор Гълъбов, ами Иван върви това нещо, разучете го и го направете както трябва. И аз мисля, вика, че това е най-правилното. И наистина борбата, разбрахме се с Валю, направихме го няколко път, му казвам: Валю, ти прибираш, хубаво затвори с лакъте. Нали знаеш, когато те държат да върви. Да. И го използвай, когато оттам може да дойде победата. И започна схватката, мина минута и половина, едно предупреждение за пасивна борба вече. А остават още 8 минути, значи второто гонене. Тогава са били колко минути? 2 по 5. 2 по 5. Второто предупреждение ще дойде. Има още 8 минути да се борят. И Валю мина покрай мен и викам: хайде, Валю, докато е така. И използвам много добре това, че вече, след като спечели първото предупреждение, Пенигин тръгна да търси второ предупреждение и малко неумислено. И Валю го хвана за ръката, направи такова хубаво хвърляне, че не е само да го прати на мост, а остана точно срещу обратно и го прехвана през врата и това, откъдето нямаше спасяване. И фактически, даже професор Райко Петров вика: Иване, този тактически план е за учебник по борба. И идеално го направите. И това Валю скочи, той вече нямаше кого да... Имаше още борби, но отстрани най-силният си противник, защото Пенигин се готвеше за втори път олимпийски. И то да го навиеш в центъра на Москва. Това нещо няма го забравя никога. Олимпиадата като цяло е едно състезание, което във всеки спортист остава незабравими спомени. Там не само спорта. Виждаш в олимпийското градче известни атлети, боксери, гимнастици големи, което те прави впечатление. Виждаш елита на света. В момента, когато подготвиш, разцентроваш бореца, дали ще е отдърпане от врата и лаката, дали ще е предърпане на ръката, в този момент трябва да са подготвени и краката за атака. Тоест, в момента, да кажем, да предърпаме ръката, хващам двата крака. Значи в момента, когато ръката се предърпа и минава пред това, трябва вече да се стъпи на задния крак, а атакуващия крак да е освободен от тежест. За да няма пауза между тактическа подготовка и самата хватка. Пристъпване. Самата хватка. Каква е ползата, като дърпаш и разцентроваш бореца и той е готов да го атакуваш. Извел си го до равесие, а краката ти не са готови. Там за мен, аз мисля, че най-големият проблем на нашите борци сега е това. Когато националните отбори правихме плана за годината, там имаше, питате, къде се класираш на европейско първенство и къде на световно първенство. И ако на европейско първенство кажеш третото място е добре за мен, и някой така: чакай ви, какво трето място? Или първо, или втори. Друго място за нас състезателите от България нямаше. Аз съм израснал и в националния отбор покрай такива борци, които са ми били за пример. Един Станчо Колев, не знам, скоро не съм се обаждал на жена му, как той беше малко болен. Понеже Станчо Колев беше изкарал хепатит преди това. И невъзстановен още. Обаче отиват на Олимпиадата, аз тогава вече, ти казах, че първата операция тогава ме правиха и съм го чувал лично от Райко Петров. Идва време кога да включи, той включва Станчо Колев да се бори. И казва: винаги този човек съм го имал, че има страшна воля. Но това, което направи в Токио, рядко могат да го направят. Изкарал хепатит. Слиза от първата среща, победили 2, го държим, носим. Възстановява го, вземи две витаминчета, витамин С, жълти ли бяха тогава. И казва: с кого съм следващата среща? Пита. И самия Райко Петров каза: то не е човек. Това е изтъкан целият от воля, от... Ето, това ви каза. Да. И
Така каза професор Райков, аз се чудих, вика този човек. Откъде намира сили? Без ти го сваляш, защото ти пика изкарал хепатит. Тежка болест. Да. И пита с кого съм следващата среща. Настръхвам. Как няма да... Аз когато още професора го разказваше защо пуснал Станчо Колев, защото вика, него го знам. Да. Докато вика Стоян Червенков, не го бях виждал на голямо състезание. Но така беше. Сваляме го, тепика го носим, излиза следващата среща, дава всичко от себе си. Ще ти кажа нещо сега. Когато скъсах втория менискус, аз не отидох направо на операция. Защото юни беше световното първенство в Толедо, 66-та, а отбора на Локомотив Горна Оряховица, където се засех, играеше в А-група. Първенството от тази група започваше по-късно. И аз не си опирах коляното за това, защото трябваше да участвам, макар и с скъсан менискус, блокирах ръка, бях станал факир на разблокирането и тръгвам да се боря. Спечелих турнира на Дан Колов в Ямбол 66-та година, макар и с скъсан менискус. Даже си спомням, играехме, имах среща, където на 2 пъти ми блокираше кръка и тогава Сталю Сталев от Бургас, ако си чувал един така, той беше информатор. И вика, какво, аз искам почивка, отивам, разблокирам си коляното и пак тръгвам. Бях станал бог да разблокирам. Честно ти казвам. Даже имах една среща, мой приятел Ламбо Димитров, вика му пръс, имаше скъсан менискус, се борим в зала Раковски, отборна среща. И аз, понеже бях минал 57 кг, бях влязъл в банята да се окъпя, идва едно от нашите учета, Стоянчо Керемекчев, вика, бачава, идвай, че на бат Ламбо му блокира кръка. Лекарите го опъват. Там не могат. И аз му казвам, ляга, а той казал, бе извикай шията, ще му го оправи кръка. Викам, ляга той, аз му фащам, легнал по корем, вземам коляното, изтеглям кръка назад, хоп, и публиката взе, вземи им дипломите на тези доктори, те не могат да... Такъв случай, кръга на шегата, не е, че нещо... Да, не е за обида или за нещо. Това е случаите. Има такива спомени, които никой няма да ги забравя. И в по-тежък случай, когато изпитваш радост, удовлетворен си от успехите. Благодаря ви, че ми отделихте толкова време. Ами аз ти благодаря, че... Радвам се, че надявам се някой да раздвижи, вие да успеете така да раздвижите сърцата на тия, които тренират, както в момента мен. В момента, ако има зала тук някъде, аз ще отида да тренирам. Съвета на Иван Шалов. Съвета ми е, ако сте се захванали с един спорт, който е носен слава на България, дайте всичко от себе си, за да можете да, и най-вече в тренировките, за да може да постигнете резултати. За случаите, които ви казах. Вземете малко от волята на Станчо Колев.